While filming another video, we stopped by here, around here, and we saw something interesting. That is this. There were people bathing in it, and we asked them, is the water is hot? And they say, yeah, it's pretty nice. And later we checked it out, and really it was hot. So the plan today is to make some barbecue, chill in the water, bathe, you know, and have fun. Today the weather, it said it's going to be snowing, but it's chill for now. We don't have no firewood, no paper, no nothing for the fire, so we just have to wing it as usual. And yeah, как е водата? Добре, топла е. Добре, вижда се пара. Трябва само да намерим място после дека да съкам. Да хода ли за хамака, Да си оставим нещата на хамака. Там е мука много, аз за това май ще трябва. Май не ти трябва Дай хамак. в чантата поне, ходих си. После само ще хапна от вашето. Ай, ми хапниш! Чай, той ще скара хапка. So we tried to make a fire, but it started raining and it's wet like shit. There were some people with us for some time, but that's why I couldn't film. But well, we're gonna hop in, I guess. What else are we going to do? It's fucking cold. Yeah. Се привличаме ли? Стана и гаща. Ой! Някой има ли? Да, имам нощ. Часово я. Много жегам това. Чакам ножи от половин час. Сядай! Сядай! Добре, режи. Значи, омръзна ми всеки път само аз носа ножа. Нос на нож. Анна таким, да, аз това ти говоря. Режеш тука, пълни с горчица и салам парчета. Саламата ще ръваме, да не салам ли? Ура! Трябва да го цъкнете на половина. Добре сме, момчета. Ние сме зле. Добре сме, не много сме. Тя не мога да качиш, бе. Що? Защото има музика. Ти ще ме интересува. Аз да не съм пил дипай. На, няма да пари. Топла, бе! Топло ли е? Да. О! Правиш е така от нами. Вали покемони! Нека да се стоп, той няма да ще се взе. Пикачу зад грама! Топа! От гамък. Сега да влезеш някак ще е по-модерно. За снимка. Щяхме като ние маймуните, дет седат. Топлата вода. Това на ход спринговете в Да, в Япония маймуните. Като русалка от H2O. H2O с мустаци. Брада. Балкан версия на H2O. Тъмното е да не се блъскам в камъните му мустаци. Да. Еколокация. Как го изстава? Като някакъв смърф. Ой. Смърфовете. Той не иска на нещо. Той няма как да е толкова здрав. Горги! Ой. Чакай, че ми се надуха гащи.
По-удобно ли е с шапката? По-хубаво се плува с нея. Виж го, той пори пред водата. Айде на студеното. Давай води. Годзила! Оле, оле. Много остро тук. Не е толкова студено. Чакай, ръката. Ой! Ай, шибнах си в пръста. The water is not so cold, but it's very slippery. Ай, се връщам. Ай. There is another small pool of hot water there. Ой. Стига толкова. Да ти кажа, сега изведнъж водата ми струва много топло. Като се изправяш така. Като се изправяш, като слизаш, да. Ой. Ай, един да оцели спирам. Как се върнеш сега, бе? Ще фърнаме цяла година. Няма. Чупни телефона. Ще ми бе, майката. Ай! Предпазва ли от камъни тази шапка? Я да пробвам. Не е метал, да? Добре, дайте. Сега състезанието е друго. Опа, това беше. То за жабка. Какво те избира тази жабка? Чакай, От стига. две жабки. Гледай какво мръсно стана. Стая камерата. Чакай, тя ме е падна в ръцете. Не, добре. Съм тук, докато не габясам. Аз пак ще пробвам. Да. Ами да, защото не е хубаво да ги ядем тук. Ще крампираме. Задаем. Така, пичове. Да. Пари парното! Не ми стой тук!